След като в първи епизод на проекта ни с MTEL как се ражда 4G, ви запознах с хората, от които тръгва реализацията на 4G мрежата и причината тя да стартира точно в началото на 2016 година, сега е време за екшън. Във второто видео от поредицата ще научим как протича самото изграждане на 4G мрежата, какви са трудностите по пътя, каква роля играят честотите, с които операторите разполагат и очаква ли се разширение на 4G обхвата към извънградските райони. При изграждането на LTE мрежата не се преминава през целия процес по създаване на нови сайтове, т.е. местата, на които се изгражда инфраструктурата за функциониране на базовите станции, вече съществуват. В случая се надграждат вече работещи 2G и 3G сайтове, по които се правят промени, за да се пусне LTE технологията. Основните дейности, които са включени в имплементацията при LTE технологията, това е добавяне на радиомодули, добавяне или подмяна на антени, осигуряване на необходимия пренос и преносен капацитет. Тогава се преминава към финалния етап, който е комисиониране на оборудването. При него се налива софтуера в базовата станция и самата станция се интегрира към кора или към основната мрежа. Преди LTE да бъде пусната като услуга за масовия пазар обаче, се преминава и през тестовата лаборатория на MTEL. Имаме абсолютно копия на всички наши работещи елементи. Всичко излиза в една изолирана среда от всякакви радиочастотни смущения, които могат да възникнат. И всяка една услуга, която по-късно трябва да въведем и да работи в реалната мрежа, задължително преди това се тества в въпросната постановка. Основните трудности идват от кратките срокове, които имаме за реализация и от големия обем сайтове, които трябва да се реализират. Проблем възниква и когато се наложи част от инфраструктурата на мрежата да бъде подобрена по някакъв начин или когато определен сайт трябва да отпадне от първоначалния план. Това разбърква работата на екипа по планирането и той трябва да реагира бързо и да изготви алтернативно решение. Главоболия за Телекома могат да дойдат и от наемодателите на терена, върху който се изграждат сайтовете. Здравейте, аз съм от MTEL и идвам да ви пусна 4G-то. Не работи при всеки домоуправител на блок, например, върху чийто покрив са антените на оператора. А понякога и чисто административни спънки се появяват, като даден обект влиза в продължителен ремонт или пък затварят даден хотел за 2 месеца, съответно ние тогава не можем да работим. Това се пара с времето, през което трябва да извършим инсталациите. Така стигаме до използваните честоти и правилото, че по-широката честотна лента в радиокомуникациите гарантира по-добро качество на връзката, което осигурява и по-високи скорости за предаване на данни в мобилната мрежа. Тодор Георгиев разказва. В момента MobiTel разполага с 15 МГц честотна лента в обхват 1800 МГц, който се използва изцяло за 4G технологията. Комбинирано това с MIMO и Multicarrier технологията, осигуряваме скорости на предаване на данни до 130 мегабита в секунда. Реално тези 130 мегабита не са гарантирана скорост, понеже ресурсите в мобилната мрежа са споделени между всички абонати на мрежата. В отделни случаи, когато има концентрация на повече абонати в дадено място, скоростите, които те могат да постигнат, реално ще са по-ниски. От тази гледна точка, по-широката частотна лента осигурява по-добър капацитет на мрежата и по-добро обслужване на клиентите. Операторите очакват с завишен интерес освобождаването на частотите в обхвата на 800 МГц, защото при тях проникването на сигнала в сградите е много по-добро от това при 1800 МГц. Съответно, абонатите ще получават по-добро качество на услугите, дори когато са на закрито. Разбира се, че е реално да говорим за 4G в извънградски райони, също така по магистрали и пътища. Но необходимо е да се направи анализ доколко това покритие ще бъде използвано, доколко абонатите ще имат необходимите устройства, които да поддържат 4G в тези извънградски райони и дали те ще го използват ефективно. При стартирането си ние започнахме покритието на 4G мрежата в
големите градове, продължихме в по-малките населени места. В момента покриваме 75% от населението на България, като до края на третото тримесечие ще стигнем до 79% от населението на България. Това е напълно възможно, но в малко по-далечен план. Според Тодор Йорданов, при изградена плътна LTE мрежа с добро покритие и капацитет, при достатъчно налични LTE устройства сред потребителите и при навлизане на VoLTE, гласовата услуга през LTE би било финансово и технически неефективно да бъдат поддържани и двете по-стари технологии. Така приключва и втори епизод от проекта ни SEMTEL, в който проследяваме процеса по изграждането на 4G мрежата от начало до край. В следващото видео ще ви запозная с хората, които отговарят за поддръжката и оптимизацията на мрежата и с екипите, които реагират при възникнал проблем. Ще разберем и как операторите извършват измервания в реални условия, за да следят представянето на мрежите си. SEMTEL. Ти водиш.